Добре го. Да. Държи ми дядема. Не мисля. Чакай, ама къде я сега? Първо аз може да. Не, няма да кажа. Да. На, Андрей. Айде. Ма ти, не ми дръжта ръка. Но, две. Лека на улицата, Чакай, мама, не се падиш. Не си рана, не го имам. Чакай, мама, не се видя, няма се чука пакета. Чакай. Оле, петалата ми тече. Бързо върви. Свали го. Ивана, чакай. Свали надолу. Здравейте, матки! Дай да го спра. Много те яки чакам!